Къде сме ние като хора и общество тук и сега? Моето разбиране за нещата е, че по-скоро живеем в различни общества, различни общности. Малко ми е трудно да определя общество, било то българско, било то световно, европейско, с няколко характеристики. Като че ли характеристика на днешното време е паралелните реалности, паралелните общности, в които ние живеем. И предизвикателство най-голямо е в това ние да успяваме между тези общности да намираме допирни точки, т.е. да водим диалог. Това като че ли става по-трудно с времето предвид значението или влиянието, което имат социалните медии или асоциалните медии, поне в моето до някъде разбиране, които акцентират върху скандала, върху негативизма, върху яростта, отпора и гнева. Много е ключово да успеем да съхраним нещо, което съществува от хилядолетия. Това е някакси част от нашето развитие като човечество, като човешки вид. Общуването помежду ни, дори да не се харесваме, дори да не се разбираме, дори да не искаме да приемем чуждото, но да знаем, че то съществува и да го отчитаме и да някакси да го уважаваме, въпреки че то не е наше. Най-малкото, защото искаме по същия начин да се отнасят и към нас. Сега една подходяща среда в моите очи, предполагам и заради професионалния ми опит, бидейки архитект и урбанист, това е именно градската среда, градското пространство, публичните пространства. Това е място, което е не контролирано в смисъл, няма входна такса, няма изисквания за достъп. Градът, тротуара, в градския транспорт трябва да си купиш билетче, насърчавам, но на площада и по улицата не трябва. И много е важно как изграждаме, поддържаме, развиваме тези публични пространства и въобще поставяме ли фокус върху тях в съвременния град. Защото ако ги неглижираме и оставим всичко да се случва в затворени частни такива, търговски центрове, например, то тогава веднага започва гетоизацията, сегрегацията и започваме да живеем в едни много силни ехостаи и балони, в които дори да сме добронамерени, ние няма да сме разбрали, че съществува някой друг и че той мисли по друг начин. Ето в нашето тук и сега аз би го обърнал би го разгледал през пространството на съвременния град. И за мен това е ключов ангажимент, трябва да бъде в местната политика, в амбицията на местната управа, в отговорността, която един човек, занимаващ се с града, трябва да има. Така го виждам аз. Аз наистина употребявам ние като обяснявам тези неща и като говоря. Човека за мен е в моите очи. Аз го усещам така, пък и, не знам, литературата, която съм чел, ми говори същото. Чел съм и друга, разбира се. Но ние сме социални животни, имаме нужда от това да се асоциираме, припознаваме от някаква група. Да чувстваме принадлежност към нещо. Аз чувствам много силна принадлежност към София, към града, в който съм израснал, роден и израснал. При сърце ми е, чувствам го като свой, но по същия начин чувствам и така разширява се по същия начин, чувствам и за принадлежност към балканските градове. Това е един менталитет, една група, едно разбиране за света, една чувствителност, която за мен е много богата, интересна, ценна, подценена и с огромен потенциал. Тоест аз като използвам ние, говоря може би за ние, които обитаваме този град София, но и ние, които обитаваме Балканите. Тук вече скачаме извън, отвъд нацията. Разбира се, че нацията е важна и усещането, че си българин е важно, но то е супер ценно и интересно в един малко по-широк балкански контекст, където вече ставаме адски интересни. И не спирам да виждам себе си като човек на тази планета, на Земята. И като говоря за ние и за отношението един към света, визирам като цяло човечеството и начина, по който ние като хора успяваме да
или не успяваме да работим с единствената планета, която имаме. Като че ли... той има, може би, поне две нива на възприятие на миналото, а също може да важи и за бъдещето. Едното е личното, което е почти първично от гледна точка на разказа, който ти си чул от близките си хора. Как бабата и дядото са преживели комунизма, как родителите са израснали в него. Или са били деца тогава, зависи на каква възраст си. Тези истории, които ти не щеш, ти приемаш за както си ги чул. Не можеш да ги поставиш под съмнение или поне не изцяло, не напълно. Същевременно миналото го възприемаме и го разбираме през официалния разказ, или поне аз, доколкото си спомням, този, който се преподаваше в училищата. Сега не съм сигурен в момента как е. Отдавна не съм бил в час по история или дори по география, но има един, поне аз, бидейки роден 81-а, преживях учебници, които бяха много пламенни относно миналото ни. Националното най-вече. И в този смисъл има една изградена силна национална идентичност, която е изградена през институциите, през властта, което също е абсолютно нормален, класически подход, който съществува навсякъде по света и нищо чудно няма в това нещо. Даже той е необходим, за да съществуваме като общество. Така че интересното става, когато тези два разказа, тези две истории започнат да се, може би, сблъскват по някои въпроси. Ти като дете нямаш възможност да задаваш трудни въпроси в час по история, но може би по-нататък се питаш в живота си и тук е въпрос, според мен, на това, както на чувствителност, така и на твоето желание да имаш критична мисъл, да си отворен към това да поставиш под въпрос, разбира се, не всичко, което знаеш, но част от нещата поне. И за мен, аз много уважавам и много харесвам точно тази критична мисъл. За мен това е ключово, за да можем да израстваме като хора, да можем да поставяме под въпрос нещата около себе си, включително и нещата, които сме възприели като наше ДНК. За мен бъдещето и начинът, по който аз гледам на него, е много, разбира се, субективен, но аз съм изключително изкривен оптимист. Сблъскал съм с много ситуации, които на повечето хора биха казали, най-малкото биха ги направили прагматици и реалисти. Аз съм човек, който вярва, и тук това не е въпрос на доказателство, въпрос на настройка, че бъдещето може да е, айде няма да кажа ще е, но може да е светло, може да е добро, може да е благодатно. Това може го вмъквам, защото пък съм и човек, който смята, че то зависи от нас в голяма степен. Да, носим инерция на историята, на предишни поколения, но единственият шанс да направим нещо, да поправим нещо, което не работи, да направим нещата по-добре спрямо това, което са и ако не ни харесва да ги променим, е ние да се захванем. Обществото. Нали? Индивидите важни, но и обществото. И в този смисъл за мен бъдещето е среда на потенциал, на възможности, на може би безкрайни възможности. И пак аз, бидейки проектант, отново ми е някакси закодирано в поведението или обратното, това ме е подтикнало да стана проектант. Разсъждавам върху сценарии, възможности. Представям си неща, които в момента не съществуват и мисля как мога да ги реализирам. С такава настройка гледам към бъдещето. За мен много интересен аспект на това произведение е тази изключително тясна ниша между бъдеще и минало. Между чука и наковалнята какво се намира. Като че ли има много по-еродирани и задълбочени анализи и мнения по въпроса, но струва ми се, че в момента бягаме от настоящето. Може би винаги сме бягали. Може би то е инстинкт на човека да бяга от настоящето и да търси или упование в
славното минало, което ще възстановяваме по някакъв начин, или в светлото бъдеще, което блести пред нас и ние само трябва да работим усърдно за него. А пък настоящето е изключително важно, то е мимолетно и ако ние не си даваме сметка какво правим сега и какъв е ефектът от нашите действия и не го преживяваме, включително позитивните емоции, ние малко обезмисляме живота си. Това звучи много тежко и назидателно, знам, но до някъде то е свързано и с страха от поемане на отговорност. Това да осъзнаеш, че живееш сега, в настояще, значи ти да се замислиш, то може би аз трябва да направя нещо. Не е моите предци, които са ми завещали и аз да следвам само техния път, нали, слушайки, или пък тези визионерски, фантазиорски бъдещи, които големите изми на 20 век ни обещаваха. Ами сега в момента с своето поведение, със своето отношение, със своите действия, със своето бездействие, как аз имам отпечатък върху реалността и мога да я променям. Това изисква отговорност, малко е страшничко, но дава и сила и така усещане за удовлетвореност, за това, че си дал и си постигнал и си допринесъл за света около себе си. Първо, мястото на тази инсталация, разбира се, е парливо. То е неразрешена травма, върху която в момента има левкопласт, нали, една бетонна плоча. Само по себе си тук, като място на травма и на неотговорен въпрос, е абсолютно адекватно да има изкуство, което да задава въпроси, да подтиква хората към размисъл. Смятам, че това е един много ценен съюз между изкуството и публичното пространство, в това да ни подтиква към размисъл и да ни повежда мисълта в посоки, в които може би няма да сме се сетили. Самото заглавие звучи сюрреалистично и човек, прочитайки го, е подтикна да се запитам, как така, между кое и кое беше, защо? Връщам се на това, че ти трябва да искаш да се запиташ, т.е. трябва да имаш някаква нагласа към критично мислене, любопитство най-малкото. Но то бива култивирано и подтиквано и за това е важно да има такъв тип инсталации на такова място с проблематична символика. Много е важно да погледнем и по-широкия контекст в това, че центъра на София, разбира се, е специално място спрямо останалата част на града и не всеки минава по жълтите павета пред двореца и си пие кафето пред Народния. И за това е ключово същия този тип критично или подтикващо мислене изкуство да се появява на различни места в града. Места, където живеят страшно много хора, места, където то може да приема различни форми. Тук това е творчеството на художниците, скулпторите е безгранично и може да бъде много добра реакция на контекста. За мен е чудесно, че тук на това място се случва това произведение поредно. Необходимо е и на други места в града да се случват подобен тип инсталации. И то имаме в София опит и горчив, именно в опита да се децентрализират такива намеси. Основен урок, който трябва да сме си взели от този опит е, че е важно да се работи с хората на място, т.е. местните общности. Да не се третират жителите на града като потребители на пространството и на посланията на една творба, а да има опит за диалог още в процеса на нейното измислене, на нейното концептуализиране, на нейното създаване дори, защото тогава ефектът от нея ще е доста по-дълбок и широк